В женската енергия и в потока на женската енергия се влиза чрез наслада. Когато се преизпълним с допамин. Трансмитърът допамин циркулира в нас тогава, когато ние се наслаждаваме на живота. Наслаждаваме се на тялото си. Даваме си време за грижа на себе си, за наслада, за комуникация с прекрасни хора, игра с домашни любимци. Зареждаме се. Танците, масажа, докосването на тялото, повтарянето колко сме прекрасни и красиви. Радостта от деня. Целият ден трябва да е изпълнен с ах. Богините обичат да ахкат от живота. Тоест, колко е красиво, колко е прекрасно, колко хубава картина, колко хубава среща, колко смешен филм. Докато кортизоловата жена охка. Ох, това трябва да свърша, ох, това трябва да свърша. И, респективно, Вселената й дава само поводи да охка. Така че женската енергия се подсилва от насладата, от радостта, от танца, от докосването, женските практики, заземяването, кореспондирането с природата, прегръщането, усмивката. Но фундамента за подклаждането на женската енергия е преработката на образа на мама и на тати. Защото те са нашия фундамент. И когато ние сме обидени на мама или на тати, или имаме някакви упреци към тях, влизаме автоматично в сянка. Сенчестия модел ни отмъква от женската енергия и влизаме в кортизола. Обидата, агресията, недоверието, болестта, саморазрушителните програми и конфликтни отношения с мъже и с около. Ако искаш да получиш повече полезно съдържание от мен, последвай профила ми.